Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем амортисьори от Lexus LS серията, Lexus LS 600. Това е задния, това е предния, идентичен тип. Те са адаптивни амортисьори с въздушно окачване и, за съжаление, като заминат, нещата са доста зле. Автомобил е хибрид, много е тежък и буквално когато заминат амортисьорите става опасен за каране, защото става доста нестабилен. Така, какво ще да ви кажа? Ще ви покажа малко по-късно принципа на втвърдяване на амортисьора. Както при всички Lexus, така и тук много трудно се правят, защото възглавницата е заварена към амортисьора. Винаги така ги правят, не като при европейските автомобили, при които възглавницата може да се демонтира от амортисьора. Заради което, когато се наложи ремонт на амортисьора, задължително се налага и ремонт на възглавницата. Тоест, за да стигнем до амортисьора е нужно да срежем възглавницата, както и в момента на този заден амортисьор ще срежем възглавницата, за да видим какво се случва. Колегата ще тегли един нож на гумата, за да видим дали ще тече масълце. То направо работата е сериозна. Да, амортисьора сега ще го сложим на стенда, но най-вероятно е тотал, без никакво съпротивление. Тестваме амортисьора преди ремонта. Това нещо се върши при абсолютно всеки амортисьор дошъл при нас, защото въз основа на компютърната графика, бла-бла, повтарям се, знам, но въз основа на компютърната графика от динамометричния стенд се преценява каква е повредата на амортисьора. Графиката е ужасна. Сега нещо интересно. Това е монотип амортисьор, еднотръбен. Тоест, тук имаме сепаратор, както при повечето. И долу трябва да има газова камера, над него да има масло. Забелязваме, че при каквото и да е натоварване, съпротивлението при сгъване е еднакво от минус 115 до към минус 111. А всъщност, ето това нещо, всъщност трябва да се променя, трябва да се... колкото по-бързо се движи амортисьора, то трябва да се вдига. В случая, понеже е изтекло много масло, амортисьора работи само на газ. И както често се смееме, това е абсолютно газов амортисьор в момента. Не знам, мнозина от вас може да не знаят, но няма газов или маслен амортисьор. Във всички амортисьори има и масло, и газ. А когато остане само газ, т.е. изтекло е маслото, както в случая, амортисьора е абсолютно неработещ. След като го оправим, ще видите как трябва да работи, каква да му е графиката. Ето го, амортисьора е отворен. Както го виждаме, това е част от възглавницата. Тоест, това нещо е заварено към амортисьора, долната част на възглавницата. Тук се защипва гумата, долния си край на въздушната възглавница. Ето го е амортисьора, отворен по един много магически начин. Отворен амортисьор, както споменах, става въпрос за еднотръбен амортисьор. Това е буталото на двата задни амортисьора, двете бутала, и минава през амортисьора в маслото, движейки се така, през тези дупчици минава маслото и създава съпротивление и по този начин работи амортисьора. Амортисьорите са адаптивни, въпреки че не се вижда да имат соленоидни клапани и променят твърдостта си. След малко ще ви обясня как. Главният виновник в случая е водача. Водачите на тези амортисьори са много слаби
Малко е мистерия защо KYB са решили така да ги направят. Какво имам предвид? Това е маслен семеринг. Той изглежда буквално като маслен семеринг от двутръбен амортисьор. Двутръбните амортисьори са с много по-ниско налягане на газта. Там са по 3-4, максимум 5 атмосфери, докато еднотръбните са от 15-16 нагоре, някой стига до 30 атмосфери. Когато на еднотръбен амортисьор сложиш маслен семеринг от двутръбен амортисьор, не издържа семеринга и започва да плюе масло. Това е една от причините толкова бързо амортисьорите на LS серията да си заминават. Понеже обаче са с доста здрави възглавници, дори да са заминали, трудно ще го разберете. Хванете, докато не замине тотално. Ние, разбира се, използваме оптимизирани водачи, показваме сме ги преди, много по-добри. Разглобяеми с сменяем маслен семеринг от така нареченото wet type, т.е. мокър тип, самосмазващ се, с две устни, въобще е в пъти по-добре. Сепаратора, разбира се, ще бъде сменена всичко. Относно адаптивността. Европейските производители използват соленоидни клапани, байпасни клапани, при които променят количеството масло и хода на маслото в амортисьора, който обикновено се състои от няколко камери, и по този начин променят твърдостта на амортисьора. Тук нещата не са така. Нещата са измислени последния начин. Виждате тук в тази дупчица, само че камерата трудно фокусира, фокусира, и има нещо като игла. Това нещо се върти по посока на часовниката стрелка или обратно. Представете си, че тази игла стига до долу. Въртейки си, можем да промениме площта на дупките, през които минава маслото. Тоест да редуцираме площта, през която минава маслото, и да я направим по-голяма. По този начин амортисьора започва по-лесно или по-трудно да пропуска през себе си масло, т.е. да става по-твърд или по-мек. Такова решение е при всички или почти всички амортисьори, вилки на мотоциклети. Ако някой от вас си играл някога с мотоциклетно окачване, то точно отгоре на вилката има така с отверката, може да се въртат, да се прави по-твърд, по-мек, за ниска скорост, за висока скорост. Решението тук е същото. Японците са го измислили много хитро и много ефтино, и много идиотостойчиво и доста здраво, решавайки това нещо. А компютъра какво прави? Имаме електромоторче, което е захванато на тази планка върху амортисьора, и компютър управлява стъпков мотор, който мести въпросната игла и прави амортисьора по-твърд или по-мек. Интересно решение, работещо решение. Единственият недостатък при LS-ите е, че моторчетата изпадат. Не знам защо, изглежда малко не са доизмислили захващането. И много често, като изпадне електромоторчето от тази планка, амортисьора си остава в някакво положение на настройка на твърдост, и докато не закачите обратно електромоторчетата, никога не си променя твърдостта. Моторчето седи до амортисьора, върти си се напред-назад, обаче се върти и само. Въобще е откачено от амортисьора. Та е добре всеки един собственик на LS серията да махне гумените капачки върху амортисьорите и да види да не са изпаднали моторчетата. Сега предстои да съберем амортисьора, ще оправим после възглавницата наново, газифициране, събиране и тестове на колата. Динамометричен тест след ремонта, за да ви покажем как трябва да му бъде графиката. Както и може би вече казахме или се досещате, долната чашка на възглавницата, към която се защипва гумата, пречи за ремонт на амортисьора. Затова винаги, когато трябва да отремонтираме амортисьора, е нужно да се оправи и възглавницата, т.е. да се разглоби, среже и така нататък. Това, разбира се, не е проблем, защото, както вече споменахме, KYB амортисьорите са с доста слаб маслен семеринг, заради което маслото изтърва. Изтървели маслото, то започва да разяжда възглавницата. Показвахме ви, като срязахме възглавницата, какво да изтече, така че при ремонт на такъв амортисьор не е нужно да съжаляваме, че срязваме все още държащата възглавница.
понеже тя започна да се разяжда от масло и съвсем скоро би трябвало да се спука. Какво има тук? Графиката абсолютно симетрична, как се вижда на всяка различна скорост, честота на сгъване и разгъване и имаме увеличение на съпротивлението на амортисьора при баунд и ребаунд. Не може да ви покажем в момента как се променя твърдостта на амортисьора, защото няма как да въртим иглата горе, както се хваляте на стенда, няма как да въртим в движение, както иглата, която минава през стеблото, но всичко си е заводско, всичко си останало, всичко си работи. И така, всичко добро. И все пак ни беше интересно да ви покажем промяната на твърдостта. Затова малко колегата ще играе ролята на адаптивния електромотор. Пригодили сме горе една търбичка, която да върти иглата. Пускаме го на ръчен тест. Така, сега при това натварване виждаме какво съпротивление прави. Колегата ще започне да върти лека по лека иглата посредством това пригаждане и вие ще гледате, ето наблюдаваме как веднага амортисьора омеква. Това нещо, което прави в момента колегата, това го прави електромоторче. Ще ви покажем електромоторчето малко по-късно, което е на колата и се управлява от автомобила. Тоест адаптивните функции на амортисьора останаха напълно запазени след нашият ремонт. Както при всички останали амортисьори остават. Ето го и амортисьора и електромоторчето. Тук е с трите болта, възглавницата е захваната за копето и ето това моторче е нахлузано върху амортисьора. Като натисне режим спорт, стъпко моторче мести така и така в оста иглата, която ви показахме на стенда.